Ще ви подаря разходка с лодка по Дунава, по приказния тих бял Дунав, на който са посветени шедьоври от класиката, като този на Йосиф Иванович. Не, това е толкова скучно. Ще ви покажа Дунава през погледа на рибарите му, защото никой не го познава по-добре от тях. Те са мъжете, които дават на реката всеки ден от обичта си и я галят нежно с веслата на лодките си. Всъщност ще идем за риба в Дунава през декември. В лодката сме с Валю Керчев, най-опитният сред рибарите и с помощника му Митко. Имаме пусната мрежа, ще я извадим и се надяваме да се хвана някоя риба. Една рибка, да знам, дава една оригинарка и това е. Сега прибираме. И кой излезе? Три рибки. Една малка бела рибка, която ще пуснем, защото е малка. Един скобар и една вретенарка. Е, това ли то? Ами без нищо. Някога и нищо няма. Празни са. Съвсем празни. По случая това шаранче се пуска, да може да порасне, за да има за в бъдещи риби. Да може да порасне, да достигне възрастта, да може да си хвърля хайвера. За да може да се развържат рибите. Същото беше и с белата рибка. Ето сега. Целуваме го и го пускаме. А това е муранаш. Много е вкусен на скара. И сега ще го приготвим. Като излезнем. Чакай първо другия да изваря. Вчера бяха 8 мрежите в водата. И с оглед метеорологичните прогнози оставихме само 3, тъй като предположихме. И почти бяхме убедени, че днес резултата ще бъде така. Още повече вятъра, който излезна, се видя колко листа има в мрежата. Съответно сваля всички тези листа в мрежата и как да влезе рибата, когато няма място за нея. Тук и то се получава като една ограда, едно препятствие и рибата бяга оттам. Така че... Целият декември ли е така? По принцип цялата година е така, реално погледнато. Има много фактори, които определят дали ще бъде сполучлив риболова или не, но това е вече на усещане. С годините опит това усещане се придобива, който би могъл, който го има. Е, ти колко години си тук в Дунава? От 95-та година. Предполагам, че съм понаучил нещо. Вие приятели ли сте с Дунава? Много добри приятели. Надявам се и така да се остане. Ти какво му даваш? Давам му на първо място любов. И Дунава дава ли? Ами да ти кажа честно, през последните години не дава, защото няма рибата къде да... Няма места където да може рибата да си хвърля хайвера. Някога преди години имаше блата, когато Дунава покачи водата, заливаше там с вода, рибата влизаше, хвърляше си хайвера, излюпваха се по-малките рибки, а сега няма такива участъци, няма такива места. Това заради сушата ли? Не толкова заради сушата, ами заради, бих могъл да кажа, там долу, след Дунав мост имаше някога блата. Та има сега е силно развита промишлена дейност и тези блата бяха унищожени, а там някога рибите си хвърляха хайвера. Тук условията са същия на острова. На острова има едно блато, което се образува, но с течение на времето, течението, силното течение направи така, че просто вече не е блато, защото течението от Дунава изяде дигата, която ограничаваше този участък и нахлува директно там. А това беше едно от местата, където рибата си хвърляше хайвера. Това в общи линии са основните причини. Основният момент е, че няма къде рибата да мръсти, няма къде да си хвърля хайвера и да се развива. И също така и нивото, колебанието на нивото на река Дунав през пролетния сезон, когато рибите трябва да си хвърлят хайвера, те го хвърлят в определени участъци, дори и тук в реката, но след това нивото спада и хайвера остава по клоните на дърветата и по брега остава хайвера. Това е всяка година. Всеки ден ли си във водата? Всеки ден съм във водата. Е, сега не е много тих Дунава, така като сме. Доста ни мята лодката. Да, има и по-тежки случаи. Това е нещо нормално за този сезон.
Има си вятър, има си вълни. Да. Когато мрежите са поставени така статично, не представлява особен проблем за нас, които сме свикнали. Когато е по-тихо времето, пък зимно време обикновено. Плуваме с пацария и търсиме зимни риби, които в този сезон по-често се хващат. Растър, кослоп, латика и... Сомовете спят. При тази температура на водата, сомовите и шараните се оттеглят на някои тихи места, вероятно. Та, както казваш, бай Степан, ако знам къде са, ако знам и поведението на рибите, вероятно бих бил Нобелов лауреат. На брега ни чакат другите от дружината – Жоро и Емо, които в този ден имаха друга задача и не вадиха мрежи. Да си в компанията на рибари означава да си тръгнеш поне с една история за големи риби, за героизъм във водата, за суперсмелите мъже и за големия шанс, който им е подарила съдбата. Сигурно и на тази, която ще чуете сега, нямаше да повярвам, ако до 17 юли 2015 година не бях видяла с очите си гигантския сом и не го бях снимала с фотоапарата си. Честна дума. Ето я историята. Като всеки ден излизаме на риболов, имаме сложени винтери и в единия винтер дигам аз винтера, гледам една опашка. Само опашка се подава извън винтера. Викам, бе, какво става тук и веднага го пуснах и викам, бе, тук викам нещо, викам, то сигурно не е влязал хубаво, защото може да се върне обратно, може да се върне назад. Обаче дигаме пак двамата, като го видяме колко е голям, не мога да вкараме в лодката. Че развързахме винтера, че го вземе, че голям бой. С ножа, колко ми е? 127? 124. 124 килограма съм. А колко беше дълъг? 2 метра и 60 сантиметра. 261 и 2 беше. И това не е рибарска история, нали? Не. Не е рибарска история, виждате. Факта го има. То, ако е да го няма сома, да. Тази година, в единия винтер имаше 3 сома. Единия 48 кг, другия 38 кг и един 7 кг. В един винтер бяха. Е, приблизително се получава същото тегло, но бяха три броя в един... Това е същия винтер голем. Едно, мама, татко и дитето, да. Ще казвам. При това имаше малко по-голям, само че той беше единичен, сам си беше, но не беше като този, за който говорих. Как се варят тия големи риби изобщо? Еми, трудно се вкарват в лодката. Трябва да присъстваш. Обещавам ти до година на лято. Живи и здраве. То не е точно лято, защото всъщност активността им е, когато вече се затоплива водата и условията станат благоприятни и започнат по двойки да обикалят. Това е момента, когато ние ги улавяме. Някой може да не се сърди, че сме месари. Ние не сме месари, но магазините, що ми искат. Е, какво, забогатяхте ли с тия големи риби? А, забогатяли сме. Добре, ти видя днес какво беше, нали? Как можеш да забогатяеш с това нещо? Преди години имаше и червени риби, муруни, есетри и други такива подобни, но има забрана. Тия есетри хващал ли си? Да. И паструги и така нататък, но тогава бяха разрешени. Сега ги пащаме, целуваме ги и връщаме обратно. Да, както днес. Едно шаранче малко, една бяла рибка, целувахме и го пуснахме във водата. Може да расте. До година като порасне, ще дойде до фирмичката. Точно така. Не всичко в Дунава е така лесно. Някой път се случва да хвани буря, някой път се случва мрежата да закачи. Може да дойде някой кораб да се натисне, да те удави. Не толкова просто някой зеки си мисли, че рибуваме е проста работа. Най-лесно е където не си. Да, най-лесно е където не си. Ти даже днеска видя как излизам, в какъв вятър излязохте, колко е студено, риба няма, да не се случи някой проблем с двигателя, някой път се случва буря и за проблем с двигателя не можеш да прибереш. Всякакви незгоди са се случвали тук на Дунав. Тебе затискал ли те кораб? Кораб не, но влезахме под един шлеп. Една зима, тук има една тония, тук имаше много секции наредени, тук долу на котвена стоянка. Котвена стоянка, на котвена стоянка. И се закачи, тапата на мрежата се закачи за веригата на котвата на шлепа. И тогава той вади мрежата, аз тото гледам вятър и той вади мрежата, аз на мотора. Обаче намотасам мрежата на винта и обиснахме, стяхме половин час на котвата.
двамата с него. Не мога да дигнеш мотора, да отрежеш мрежата, не мога да отрежеш другия край на мрежата. Там сме стояли, гост ме е пазил. И беше едно от случаите, които ти е добре, че имаше и тогава си други колеги там стояха. Там до шлепа и ако стане нещо, да, даже ни бяхме готови да скочим водата. Водата беше 6-7 градуса. Дена, зимата беше. Косвено смъртта сме били. Случва се. Който не е бил на Дунава, той не е патил. Ей! Вадим зимата в най-големия лед, чупим лодката от леда и тръгваме нагоре, имаме и на мрежа да извадим. И почваме да набираме мрежата и набираме и излиза един голям амур беше тогава. Колко голям да е бил, 15-20 кг долу. В момента, в който го виждам и гледам да го забия, мотора се оплети, винта на мотора се оплети в мрежата, защото работим на запален мотор. И той реши да дигне мотора, нали да го отплетем от мрежата, да тръгнем. И в момента, в който дигна мотора и падна вътре, между мрежата и лодката. И в момента аз не знам какво да направя. Направо отидох, докато си покажи голата, го фанах за еката и го извадих в лодката. Докато стигнем тук додолу, вие сте ходили днеска да вадите мрежите, точно долу горе е там. До острова. До острова на 4 км сме от тук. На втория километър вече беше посинял. Идвам и тук се вличам в целия гол, на печката, топли дрехи. Колко студена беше водата? Тук беше минус 18 градуса на въздуха. Водата не знам колко е била. Значи 2 градуса. 2-3 градуса. 2-3 градуса е разликата. Значи минус 15. Добре, с какъв акъл ходите при минус 10 градуса на риболов? Ами, тръпка, удоволствие, страс. Не знаете ли колко е красиво тук зимата? Докато с Валю Кирчев сме около скарата с вретенарката и муронажа, гледаме Дунава и си говорим. Това е муронаж. Една част от хората, които не познават дунавските риби, казват, че е малка риба, костелива и така нататък. Но това е една от най-подходящите риби, дунавски риби, мряната и муронажа, за приготвяне на скарата. Ако сега ти дойдат гости, примерно от Южна България, от Пловдив, от Хасково, с каква риба ще ги посрещнеш? Всички искат дунавска риба, по принцип шаран или сом, защото имат различни вкусови качества от това, което се отглежда в изкуствено създадените водоеми. По принцип най-добрите риби са есетровия вид риби, но те са забранени, така че не мога да посрещна никой гостенин с такъв вид риба. Но бих препоръчал тази, която хванах малката вретенарка, е една от много вкусните риби. Една от прекрасните риби. Шарана бих препоръчал, бялата риба, естествено. Да, сома също е много вкусен, но зависи и от начина на приготвяне. Зависи големината на сома. Коя част от сома приготвяш, ако е по-голям, има места, където е съсредоточено повече количество мазнина. Това нещо не трябва да се пържи, това нещо трябва да се изпече. А там, където има по-малко мазнина, това нещо може да се изпържи. Има различни варианти човек да подготви правилно рибата. Тая вретенарка, какво е хубавото? Вкусовите качества. Тя е от рода на белите риби. От класа на белите риби. Е като бяла риба, но е по-мазна. Именно в този сезон сега. Тя трупа мазнина и прави хайвер, за да може, поне тя е една от рибите, които рано си хвърлят хайвера. Заедно с бялата риба, първо започва да си хвърля хайвер михалцата. Налим. Налим. Речния налим или михалцата. След това щуката, бялата риба и заедно с вретенарката, разпера и така нататък и така нататък, зависимост от повишаване на температурата, съответно топлолюбивите риби започват да развият хайвера си и тогава започват назад. Именно поради тая причина е обявено забрана за риболов първо за штуката, след това за белите риби. И така нататък. А тая вретенарка аз не съм виждала да се продава по магазините. Ами как да я видиш да се продава по магазините, когато тя не се хваща количествено? Хванеш 1, 2, 3 броя, максимум това е. Както и всички останали риби, които са намалили в голяма степен в река Дунав. Тебе кой те научи на рибарлък? Баща ми беше въдичар. Беше един от най-добрите риболовци в Русе. Как съм проходил, съм тръгнал с него, с въдиците. Впоследствие, съответно, се породи и желанието ми да риболувам професионално. И така. Ти единственият ли си, който се храни с рибарлък? Ами, в нашия район, така като гледам, май само аз съм. Защото другите имат някакви занимания, някакви работи. Работят някъде си, други са пенсионери. А има и те, които са пенсионери, те се препитават с риболов, но тук в нашия район съм единственият, който само с риболов се препитава. И колко изкарваш?
Успяваш ли? Просто свързване на двата края, за да оживеем. Това е. А понякога не достигат, понякога са повече. Но любовта към природата, към Дунава, към заниманието, това са основното. Парите не са най-важни. Никога не сме държали на това. Голяма добрина трябва да сме направили на Господ, за да ни даде това парче земя край Дунава. Германците и австрийците го наричат син. Знаете валса на Щраус. За унгарците е блонда, светъл, за Вазов е тих и бял, а за нас, тези, които можем всеки ден да му хвърлим тревогите си и да му вземем величието, Валю го казва по-ясно. Дунава е любов, Дунава е щастие, Дунава е живота.